Браво, браво! Много хубаво пеете, деца, но това с кълвача, разбрах аз защо кълвачите не са си решили задачата. Ами то не може и с песни и с танци. Задачите се решават много сериозно. Сега моля, надясно, знаем ли къде е дясно? Задачите се решават и излизаме. Решават се много сериозно, отивайте да решавате задачи и като се върнете, ти как се казваш? Симона. Симона, искам да ми кажеш колко ще прави 3 и 8. Не сега, мисли, ама сериозно, няма така, кълвача такова.